Здравейте на всички, тук сме с играча на София Хоукс Мартин Мехарджиев. Мартине, започнахте плахо като че ли матча, като имаше моменти, където губехте в резултата, но след това с какво успяхте да победите отбор на Монстърс? Честно казано, играхме доста зле, не само в началото на матча. Според мен целият матч играхме доста слабо. Смятам, че доста под възможностите си. Предполагам, че липсата на Атанасиос Моногени също оказа някакво влияние. Даже не някакво, силно се оказа голямо влияние. С какво успяхме да победиме? Предполагам, играхме по-бързо. Предполагам. Също така, общо взето, до голяма степен точките ни дойдоха на бърз пробив. Те играха агресивно в защита, съответно изпълнихме повече наказателни удари. Част от тях не вкарахме всички, но вкарахме една голяма част от тях, която ни помогна да победим. Стрелбата ни беше изключително слаба. На полувремето общата стрелба от игра за 2 и 3 точки ни беше 5 от 35, което смятам, че говори достатъчно. В крайна сметка радвам се, че победихме. Това беше единственото положително от този матч. 1532 точки, поправиме ако греша, направи в своята кариера в НАОП. Ти си на първо място, ако не се лъжа. Да, даже след този матч ме станаха повече. Няма значение това, естествено. Всеки се радва, когато постигне някакви такива резултати, всеки се радва, като спечели някаква награда. Ти лично доволен ли си? Няма как да не съм доволен, както казах. Един сезон не играх, контузия, операция. След като успях да се върна и да играя, за мен това е най-важното, а не колко точно точки съм вкарал. В случая важното е, че победихме, а не кой колко точки е вкарал също. Съвсем скоро получи някакво признание, ако не се лъжа. Би ли ни разкрила повече за това признание? Кое от всичките? Мисля, че за доктор Хонорис Кауза получи ти баща ти за усърдната работа в НАОП. Би ли ни разказал повече за това признание? Да. Благодарни сме, че труда ни беше видян, отбелязан и съответно беше възнаграден по някакъв начин. Отново, както и с индивидуалните награди, няма как, когато получиш признание за труда и усилията си, да не бъдеш доволен. Както казах и на самата конференция, аз не чувствам тази награда като лично своя. Ето, както виждаме и ти, целият екип, всички работим доста усърдно, така че тази награда и това признание е за всички нас, а не е лично моя. Да ни кажеш повече за следващия сезон, какви ще са препоръките или има ли някаква промяна, която се готви в момента за следващия сезон, би ли ни я разкрил? Този въпрос е като организатор, а не като състезател на София Хоукс, така ли? Да. Промяната би могла да бъде основно в дивизиите. Ако се запази тази бройка или съответно бъде сходна, или съответно има повече отбори, най-вероятно, това сме го обсъждали с отборите, предполагам, че ще бъде възприето и преди началото на следващия сезон, най-вероятно ще има 3 дивизии, като вече във всяка дивизия ще има по 12 отбора, примерно ако са 36 общо. И тогава ще се избегне това, както тази година да се играе по един път всеки срещу всеки, както беше във втора дивизия с 20 отбора. Което смятам, че ще бъде още едно подобрение, защото всички виждаме, че разделението на дивизии допринася изключително много за интерес и успорваността на срещите. През юни месец предстои Купа на НАОП. Вашият отбор ще участва ли? Мисля, че да. Предполагам, че ще участва. Не сме го коментирали категорично, но няма причина да не участваме. Смятам, че на всички ни се играе. Надявам се така да бъде и с по-голямата част от отборите, не само с наши. И накратко ми отговори, ще участвате ли за следващия сезон? Със сигурност, да. Даже нашия отбор е подал декларация за участие през следващия сезон. Надяваме се, естествено, както всеки отбор във втора дивизия, може би, ние също ще се борим за влизане в първа. Както се видя, днеска няма да бъде никак лесно, особено ако играем по този начин. Но се надявам ще дадем със сигурно всичко от себе си и се надявам
да постигнем добри резултати, пък вече класирането в първа дивизия не е само цяло. Още взето това е. Добре, мисля, че с тези въпроси ти благодаря за това интервю и ти желая успех. Това беше Мартин Мехаджиев от отбора на София Хокс.